както виждате, днес пак ще цъкаме CS. По-късно, може би, надеюсь ще качвам по 2 клипа, да ви кажа. Не знам, но може би, ако няма да ми стига времето, ще кажа в някой клип. И днес мисля да поразцъкам нещо пак. Иначе по-нататък може да снимам компетитив. Ако бях снимал клип 5 пъти, ще да почна. Аз съм Криско и тук с мен са играя в сервер. Доста хора. Ивко Дед, Лиска и Елду. Аз съм комплит. Да, и аз съм Той не съм аз. Аз бях взел, предния път бях взел на Ивон Паржа. Аз съм фейки. Не на Ивон, не знам на кого са бях крил. Да, с Мечки бяхме играли, така че... Между другото, аз съм фейки в 9 и че това не съм аз. Ще го съм. Аз ли си взех дървото всъщност, знаете ли? Аз имам много дърво, имам 10 дърво, това е достатъчно. Аз имам брезово и такова дъбо. Да, и аз. И аз. На къде да ми сега момента само да... На къде ти падне? Ши, виж кой Но приятен човек. Давай, има си вече. Аз тук съм Криско направо. Значи право си скоро ще се качват горе. Ви точно. Що да няма? Аз ходя. Това ще бъде защото не го забранил. И кога го е забранил? А не, този път не от мене, този път Не слушай, ще се чува мега фешън. Ама къде ще падна. Тук вече може да чува. Айде да експлорнем малко. Нямам колко. Аз нямам кирка. Аз имам някаква каменна. Дет съм си я направил. Направи тук нищо. Дайте ми на кирка вече. Ей го дръж, че. Много фешън. Ай направи на дървена кирка. Искам дърво. Ай дропни кирката да мога да си взема камък. Ела че и там до пещерата, че. И там не и там по-нататък, че. Тръгни. Ай дропни. Аре бе. Защо не направим просто една пилкет? Аз от тук мога ли да ги вземате се? Не мога. Чек с кола, еднаква кола, значи, признаш хората, качва се, слиза. Николчо, нали знаеш, че ти са гангстери, искат. Знаете ли, че тук не може също? Да. Че за българин не се може. Това е много фешън място. Хора, къде отидох че? Слез долу, слез. Аз съм фишер. Шал България, отидох в София. Да, мислим за това. Чупите тук. Изметите с камъни, най-добре. Хора, намерих пещера. Ой, аз. Елачи долу. Лиска, Елдо, елачи. После. Аз идвам. Само изям пържолата, защото не се тъпча. Аз съм бахти. Някой залър. Мале какво място открих, аз съм бахти фешъна. Шит. Никой не знае къде съм. Някакъв много. Аз. Добре, лачи при мене, виж. Абе, чуват само екото. Аз имам наистина. Но я втъчва. По-добре всички да бъдем заедно. Аре бе, накъде да варим? Към торча. Към торча. Аре, Ранго.
Взем камък. Някой са надили са. Аре, мокни, бе. Дълго ще ми дойде като фееш. Някой много хубаво да избира хабър. Някой много трапи. Спригова, айскивър, спригова. Някой Много неща дарих. Извинявам се. Вземам камък. Ей, българин! 500 години роб. Неки, имаш ли поръчки вече? Христо Стоичков има рожден ден. Някакъв 500 години може да не разбира тъпите зъби, бе! Жедко става. Тука някой те Чакай, също ми загребиш. хубаво пише. Много спиш. Притя, бе. Онята, той. Също е! Ближи съм по-мен въж влиза. Ден се обаждаш, ще бия. Полмен вика ти. Аз съм най-умния, брат. Значи вина ще гаш да въобще носи. Батар. Ми браво, че. Не знам да го грижа ти четвърти пичи. Не знам с патата. Нищо да те два са. Аре, някой няма ли кола? Измена кирпички се извърши, резам. Ми земи напри някой четвърти. Защо се дразни? О, дразниш ли са? О, не помята. Абе, никой ще се разрува удари, бе. Але, ела тука. Жив и здрав. Жив и здрав да си. Нали? И Колко наред виждаш го, еба. Много. Чай малко, бе, он е от стара за Някой ти бъли камък. Стига си това Някой много млад да му убира. браво. Браво, Я ще се... Ита бе, Силно си осинове ме, брат, ара самоубийство. Ще отвърга майка ти е педерас. Не говоря на тебе, не говоря на аз тебе. тръгвам към... Сестино, къде си варява, бе? Другия насра. Същия. Стой. Не вече Не говоря на тебе, не говоря на тебе. Абе, лачи, където Не, бе? говоря на оня легиончика. Ита бе, Криси. Нали, може му разбира за ти ще го прати в тъпата казва кара. Иха. Има Взема това е интересно. Тук виждам Някой да мачи ли му тука? Николчо е лачи, бе, мушкари. Идвам. Каштато, че. Дай да го съберем малко. От бургаш ще начупим зъбите. Добре, нека първо започнем, той Всички живее в върнахте стара назад. загора. Се пишаме. Само не старят. Аз мисля да застъпам ястика вече. Аз знам. Аз съм съгласна. Връщаш назад. Журналиста, леко. Ще да копам. Абе, кой махна торча, бе? Някой як. Че го ориентирайте съпоник не има. Дигай, бе. Националист съм за разлика от тебе, нечиста кръв. Чист турчини. Чист турчини. Може ти кажа, че си с някой българин. Топ маняк. Първо чисто ред. Пай си не си българин, бе, мангал. Аз не знам от трето коляно е там. Взехте кола. Тико. Къдва е баха турци? Трябва да се купим малко аера. Има бана. Това е доста... Управо на времето, нали? Еми да, ще банят, защото това не е позволено. Там няма да говориш, защото ще И мой пусна сървър боя. няма позволен. Легион. Николчо, ти имаш ли сървър? Стигай, тъпе. Направя. Ще пусна бой, майките баща не те спасат. Ай, Николчо, ела тук, бе. Ай, ти, Николчо. Си вече са ефтини, не дей. Николчо, не Какво мислиш, че турската кръв е много скъпа? Един цвет няма да дам за нея, тъпман.
Ивчо, нищо за Което да не е друго. Запратя кадър на камера. Що искаш? Да, това беше от нас. Ще има втора част от нашото оцеляване. Паднах някакъв. Здравей! О, шит! И от нас чао до другия епизод. Ай, сега почва